Дънгори има едно село пълно с весели и щастливи смърфове. И този особено чаровен, красив и гласовит смърф, когото думите... Добре, смърф разказвач, спри до тук. О, добре де. Но не много далеч, злият магиосник Гаргамел замисля пъклен план. Създавам същества, с които най-после ще пипна смърфовете. Ще ги нарека калпазаните. Но къде сме? Успях! Не съвсем. От Sony Pictures Animation. Калпазани, атака! Ето планът. Ще примамим смърфиета да стане калпазанка. Като види колко е забавно, няма да се върне. О, не! Дръжте ме! Не се бойте, смърфиета не е калпазанка. Ама защо е толкова бавно? Давай! Калпазани! Не е ли върхът? Не мисля така! Смърфовете! Смърф! Ей, смърфикам се с вас. Ти си отличен имитатор. Само в кината от Александра Филмс.